blowing smoke out the window as we rode down to San Diego. And don't you think it's crazy how we made it here? Look at us now. If you're ever feeling low, it's something that you gotta know. Cause even if the world comes crashing down, I'll be there for you. At the end of it all, I'll still be there for you. That we fought, but in the end we will make up. And you know when our looks fade, that we'll still feel the same way. And don't you think it's crazy how we made it here? Look at us now. If you're ever feeling low, it's something that you gotta know. Cause even if the world comes crashing down, I'll be there for you. Скоро приключи, беше доста яко. Супер се получи, да. Да, дойдоха доста хора и много се кефим, че... Аз не очаквах, че ще дойде чак толкова. Да, и аз също. Много беше супер яко. Да, запълнихме цялата зала, буквално залата. Хората бяха супер позитивни на кефи. Да. И на предизвикателството, както видяхте, беше супер яко. Момичето, което спечели планка, издържа 13 минути и 30 секунди. Бъде, вау! Мой рекорд е 3 минути и половина. Та сега отиваме да хапнем. И след това ще се приберем. Най-вероятно ще свършим някаква работа и после ще видим какво ще правим. Добре, сега ще си взема сръбска стара. Мисля да хапна пилешко филе с някаква салата и гарнитура. Може би салата с картофи, тъй като не искам да ям пържено. Много мазно. Трябва да ям пържено картофче, тъй като явно няма друго. Или има и други картофи, които са пак мазни. Така че... Имам пържени картофки за преса. Маки, краставици. Също аз мога това, нали? Мога ли да си сложа и боб сутеница на тихотел, примерно? Добре. Днес се прибираме към Бургас. Ей, към вкъщи. Нямам търпение да отида в Бургас, тъй като вече от доста време не съм ходила и, както знаете, все пак лято е. Аз съм свикнала да бъда лято на морето, а това лято малко бягам от това море. Така че нямам търпение да отида да походи малко на моренце, да усетим лятото. Оправихме си багажа, сега момчетата слязаха да натоварят колата с багаж, аз ги чакам тук. Днес след като пристигнем Бургас, ще се настаним, ще останем вкъщи. Малко по-късно ще тренираме и ако е хубаво времето, може да отидем на плаж, но само ако е хубаво времето и разбира се ни остане време. Само искам да ви покажа апартамента, в който бяхме в Стара Загора, тъй като не съм ви го показала. Това е спалнята ни с Радостин. Сисо, момчето, което ни снима, беше тук. Това е банята. Така, банята не е особено добра, но пък за сметка на това холът и кухнята са много хубави. Това е кухнята. Имаме си тераска. Уху! Пристигнахме в Бургас, като сега дойдохме да се напазаруваме, тъй като нямаме никаква храна вкъщи. Това ще хапнем, ще отидем малко на плаж, да чилнем и малко по-късно ще тренираме.
яко чувството да си у дома. Буквално у дома. Сега ще си направя захапване, ще изям 4 цели яйца и ще си направя салата от домат, краставици, ето тези гъбки и малко червен боб. Арония. И яйчетата ми също са готови. И това ми е хапването, второто хранене всъщност за деня. Сега отиваме на зала. Ще ходим в My Home Gym. Най-накрая ще тренирам в залата, която се тренирам винаги. Имам тренировка за долна част. Имам тренировка за долна част. Знам да няма много хора и да направя добре тренировката. Натрием. Ето ти дъвка, опа! Чакай. Така. Има ли хора? Гледат ли ме? Сига! Не се обръщай, бе. Виж, това е първият ден, в който записваш влог. Точно ме гледам. Не ме гледайте, моля ви си. Somewhere north of Florida, a little west of Georgia. At my best, you're not impressed, cause I'm a loser. Try not to need you like you need me. I'm sick and tired of living in LA, where the sun is out but there's so much shade. I need a place to go with the seasons, and no one now has a reason to be cold hearted. To be cold hearted. Една приятелка, която всъщност Мария вие знаете от един друг клип, тъй като тя почна работа в един магазин Sugar World. Мога. Ще капаме Sugar World. Не, няма. Просто ще изненадам, защото тя всъщност не знае, че съм сега в Мола. И така, сега ще я видим. Добър ден! Аз казах, че ще изнадам. Вижте каква сладка униформичка. Тя обича розово. В този магазин не трябваше да влизаме, тъй като има доста баклави. Радостин се изкуши и ще пробва малко. Тренира съм, сега ще ми заредим. Сега се прибрахме. Аз си направих за след тренировъчно хранене котиш чиз, половин извара и замразени горски плодове. Общо взето подобно на закуската, защото на закуската също ядах котич. Просто щях да ям месо, но не ми се яде месо. Не съм чак толкова гладна. And I try not to need you like you need me. I'm sick and